Вторник, Международния ден на авиацията и космонавтиката, в 11 часа ще се проведе празник в 22-а авиационна база Безмер за децата на Тунджа. В базата и в 10-те тунджански училища ще бъде представен филмът от авиобаза Безмер до космическа станция Мир за втория български космонавт Александър Александров, започнал пътя си на летец от авиобаза Безмер. В същия ден в Ботево ще бъде представена стихосбирката на Наталия Николова, посветена на нейната майка, която е била учителка в село Ботево. На 13 април сряда тунджанските литературни дни продължават в село Тенево, където читателите ще се срещнат с творчеството на Генка Богданова, Денка Илиева и Тенко Тенев. Вечерта ще има концерт на фолклорен ансамбъл Тунджа в Кокорево, а драматичен театър Невена Коканова ще представи постановката «Министрите идват» в сградата на Народно читалище Светлина, село Безмер. На 14 април тунджанските литературни дни продължават в село Окоп, където творци ще гостуват на литературен клуб Христо Ботев. Същия ден, 14 април, в Скалица ще се проведе празникът Корени, посветен на 8 години дневен център за възрастни хора. Часът е 11:00. В този ден ще има пейнтбол за учениците на село Ботево през сградата на общината в 16:30 съвместно с Държавен архив. Ще бъде открита документална изложба 35 години община Тунджа. Това е на 14:00, 16:30. А от 17 часа в голямата зала на общината ще се проведе заключителна литературна среща под надслов «Благословена земя». На 15 април, петък, от 10 часа в село Козарево ще се проведе най-големия детски празник «Водим бъдещето за ръка» за децата в детските градини. В 11 часа, същия ден, 15 април, община Тунджа ще бъде домакин на заседание на регионалната асоциация Тракия, а за учениците на основно училище в Кокорево ще има пейнтбол игри. Същия ден от 19 часа в Дражево фолклорен ансамбъл Тунджа ще изнесе концерт. 16 април, събота, от 11 часа в читалището на село Генерал Инзово ще бъде представен филм за историята на селото. Ще има концерт на фолклорен ансамбъл Тунджа в Ханово, а от 19 часа в Роза ще има концерт на група Пятница 13.